Da ist er, der König. Oh, Šefe? Šefe, koje dneska na 2 mjeseca stanu? A? Koje na 2 mjeseca stanu? Dneska. A? Ja? Кажи, да, тате, аз съм днеска на 2 месеца. Да, виж какъв съм пораснал. Тук вече ми харесва в новото ми легло. Тук гледам наляво надясно всичко, какво има насам натам, ето, оп, и падам пъту на тая страна, па на другата страна, да. Нали, Симеончо? А, тати? Да. Ти харесва на тебе тук, а? Харесва ли ти тук? Wie lieb der ist auf einmal wieder. Ja? Vielleicht gefällt es ihm in seinem neuen Bett. Er kann ein bisschen hin und her stupsen.